Брати и сестри, здравейте! Отново е време за нашето библейско изучаване. В четвъртък от 18.30 часа. От вече сме във втората глава на Евангелие според Лука, където разглеждаме историята, наратива за ранната детска възраст на Господ Исус Христос. Нека в самото начало да се помолим. Святи и небесни Господи, при Тебе идваме с надежда да ни дадеш просветление, така че да разбираме Твоето Слово. Молим те чрез Твоя Свети Дух да отваряш очите ни Господи и това Слово, което е пред нас, да бъде полезно за душите ни, за нашето духовно израстване. Благодарим ти в името на Отца и Сина и Святия Дух се молим за това. Амин. В първата глава на Евангелие според Лука разгледахме известията на Ангела към Захария и към Мария за раждането на Йоан и Исус. Тези две раждания на Йоан и на Исус са последвани от химни. Ние видяхме това. Последният химн е сравнително кратък, но има голямо значение за разбирането на перспективата на Лука за божествена цел, която стои в основата на тези събития. Освен това, се допълва от трето ангелско благовещение този път на пастири. Действителното раждане на Йоан се съобщава в два стиха, Първа глава 57 и 58 стих, докато раждането на Исус става сравнително дълъг епизод. Втора глава от 1 до 20 стих. Ще започнем с първите 7 стиха на втората глава. Указа да за регистрация на август би бил с цел данъчно облагане. Разказвача използва тази регистрация като начин да обясни как бебето на Мария се ражда в Витлеем но може да има и по-голямо значение, по-дълбоко -по значение. Започването на епизода с указ на император Август хвърля сянка на, сянката на неговото управление върху последващите събития. По-късно ще отбележим, че явяването на Ангела в стихове 10 и 11 се отнася за езика на Исус, който е успоредно с политически мотивираната похвала на Август, която откриваме в надписи в исторически извори. Разбира се, Лука Деяния, тези два документа, не насърчава открит конфликт с Римската империя. Освен това, Деяния 5 глава 37 стих показва осъзнаване, че преброяването при Кверини е предизвикало бунт. Факта, че Йосиф и Мария се починяват мирно на този указ, може да се приеме като отхвърляне на бунта. Въпреки това, все още може да има едно предположение, че друг по-добре заслужава титлата Спасител – и възклицанието на носителя на мира, дадени от мнозина на август. Самото раждане се съобщава съвсем накратко в стих 7. Мария повива бебето си в плат. В ленти плат, буквално. Това се отнася до практиката на повиване, т.е. увиване на бебето плътно по цялото тяло. Тя също го полага в ясла. Това е по изненадваш коментар и разказвача изпитва нужда да обясни, защото в хана нямаше място за тях. Традиционният превод хан вероятно не е подходящ. Гръцкия просто означава квартира и може да се отнася или до основната стая на обикновен дом, или към прилежаща стая, използвана за гости. Ако Йосиф имаше роднини в Витлеем, първоначално тези, които са читатели на Евангелието, биха предположили – че той ще остане с тях. С раждането на бебето обаче вече няма място в тесните помещения. Ясвата е хранилка за животни. Придвижването до ясвата може да отнеме само няколко стъпки, ако приемем едностайна фермерска къща, където семейните квартири могат да бъдат отделени от тези на животните само на повдигната платформа. Не е, бил, не е било изключение този род съжителство. Тъй като ясвата се споменава три пъти, това трябва да е важно за, за историята. Бебе в ясла е достатъчно необичайно, за да послужи като знак за овчарите. Когато овчарите намерят такова бебе, те разпознават, че ангела е говорил истината. Намирането на този, който е месия и господ при такива обеднели обстоятелства е допълнителна причина за очудване. От 8 до 21 стих пастирите отговарят на условията на раждането на Исус. Те са обикновени хора, които работят с животни. Въпреки, че някои тълкователи апелират към по-късните равински писания, за да твърдят, че на овчарите се гледало като на грешници, съмнително е, че този възглед се, се приема за тази сцена. Вероятно има връзка между пастирите и многократното споменаване на Витлеем като, ца... като град на Давид. Давид беше пастир преди да бъде помазан за цар, а по-късно Бог му казва, ти ще бъдеш пастир на моя народ Израил. Езекио говори за бъдеш Давид, който ще бъде пастир над Израил. А Михей, говорейки за владетеля, който ще дойде от Витлеем, казва, че той ще пасе стадото си в силата на Бога. Фигурата на овчаря има също двусмислено качество, като както и бебе, което Богът, който е бебе и се ражда в яс, и е положен в ясли, след като бъде роден. Пас, пастира е обикновен човек, който не би, се, не би се почувствал не на място в конюшната. Овцата също е символ на царството. Появата на ангела на пастирите в полето е третото явление на ангелите в разказа за ранната детска възраст. Този външен вид, подобно на предишните два, имат стандартни черти на библейска епифанична сцена, богоявленска сцена. Но този път външният вид не е за родителя. Подходящо е другите чуят за това бебе от ангел, тъй като Месията ще означава радост за целия народ. Въпреки, че външният вид на овчарите се различава от предишните съобщения по това, че няма протест срещу посланието на ангела, овчарите все пак получават успокояващия знак. Описанието на блестяща слава, блестяща през нощта около пастирите, драматично използва изображенията на мрака и на светлината. Въпреки, че ангелските изяви в Лука 1 и 2 глава следват библейски модели, доклади за пророчества, поличби, свързани с раждането на някой велик, също се появяват в гръко-римската литература. Светони, например, съобщава за поредица знаци за бъдещо величие във връзка с раждането на Август. Включително мечтата на баща му, че сина му се явява в облик по от този на смъртния човек, по от този на смъртния човек, с грамотевица, скиптър и отричителните знаци на Юпитер, Оптимус, Максим. Максимус. Освен това, думите на ангелите в стихове 10, 11 и 14 използват понятия, които са били важни в идеологията на владетеля на древния средиземноморски свят. Понятия, които са били приложени към август. Добрата новина за раждането на владетеля, титлата Спасител и прокламацията за мир се има предвид тук. В Рим има алтар на августовия мир гръцките градове в Мала Азия бяха приели нов календар с рождения ден на август като първия ден от годината, наричайки го Спасител. А надписа Прием възхвалява август с тези думи. Рождения ден на Бога е поставил началото на добрите новини на света. Онези, които са наясно с екстравагантния език, който се използва за извикване на благосклонността на римския император, ще признаят, че думите на ангелите – са насрещна претенция за друг владетел. Централното съобщение в стих 11 отговаря на очакванията породени в 1 глава 32-33 стих. Исус е Месията, т.е. обещания цар на Давидовата линия, който ще управлява Израил и ще му донесе спасение. Позваването на раждането в града на Давид подчертава връзката с царя, а заглавието «спасител» Включва препратка към спасението в 1 глава 69 стих, 71 и 77. Исус на два пъти се нарича Спасител в Деяния. А в 13 глава 22 и 23 стих на Деяния, както и в Лука 2, стих, 2 глава 11 стих, Спасител се отнася до ролята на Исус като месиански цар, наследник на трона на Давид. Деяния 13 глава. 22 и 23 стих са доказателство за продължаващото значение в деяния на темата за Исус като Давидов Месия. Тази тема е силна в детския разказ. Исус е Спасител, защото ще спаси народа си от враговете му, както посочва Лука 1 глава 71 до 74 стих. Той е Спасител и заради това, че като Владетел може да даде амнистия, опрощение на греховете. Той ще даде прошка по време на своето служение ще го направи по-широко, когато бъде издигнато до законното си положение на власт от дясната страна на Бога. Днес повечето учени са единодушни, че четящите Евдокии имат по-добра подкрепа на ръкописа. Приемайки това, че тиво, бихме могли да преведем буквално и на земята мир между хората, благоволение или благосклонност, като това е превод на глава 4, на Лука 1.14. Има някоя подкрепа в документите от Комран за това тълкование. Но факта, че 14 стих не се отнася изрично към Божието благоволение, оставя място за съмнение. Неяснота може да бъде стимул за мисълта. Можем да разгледаме възможно, възможната фраза да включва както благодата на Бог, така и съответната човешка добра воля, пробудена от Божията благодат. Важността на посланието на ангелите се подчертава, тъй като разказвача описва отговора на овчарите. Те не само потърсиха детето, за да проверят съобщението, но след това съобщиха какво им беше казано за това дете. Пастирите остават земни пратеници на, на небесните пратеници, позволявайки на другите да разберат пълния смисъл на това раждане. Освен това, пастирската хвала на Бога продължава похвалата, започната, започната от ангелите. В 18 и 20 стих това, което е било казано на пастирите, първо е причина за удивление, а по-късно причина за възхвала на Бога. По този начин разказвача подчертава специалното значение на посланието на ангелите за разбирането на раждането на Исус. Има известна несигурност относно степента на разбиране, приписване на Мария в стих 19. Думата, преведено като Размисляваш или Размислен, симбалоса се разбира от някой, за да покаже, че тя удря правилната интерпретация на нещата, които е преживяла. Мисля обаче, че този възглед приписва твърде много на Мария в този момент. Във втора глава 50 стих тя не разбира нещо важно и симбалоса в 19 стих е сегашно причастие, което показва процес във ход, а не завършено действие с ясни резултати. Тогава е подходящо да опишем Мария като размишляваща над тези събития. Дори посланието на пастирите да изглеждаше ясно, има причина Мария да се озадачи от големия контраст между бъдещата роля на Исус и обстоятелствата по неговото раждане. Твърдението, направено за Исус в детския разказ, би изглеждало много смело. Може би нелепо в контекста на първия век. Въпреки че твърденията на някои римски императори да бъдат спасители, които носят мир, могат да провокират цинизъм, тяхната сила е очевидна за всички, докато твърдението, че Исус е истински спасител, донасящ мир и чието раждане е добра новина, би изглеждало невероятно за мнозина. Дори в рамките на църквата, някои, чиято кариера и социални позиции им дават инвестиция в статуквото, като Корнили, например, могат да намерят думите на ангелите обезпокоителни, тъй като те посочват възможността за конфликт между Спасителя Исус и владетелите, които претендират за една и съща титла. Разказвача е наясно, че външни лица ще възприемат това за конфликт и ще повдигнат обвинения на тази основа. Този конфликт между претенциите на владетелите не може да бъде напълно избегнат. Освен ако твърденията на Исус не бъдат ограничени, за онези християни, които все още горещо се молят за свободата на еврейския народ, думите на ангелите биха могли да бъдат обезпокоително напомнене, че месията все още не се е доказал като спасител на Израил. В пълния смисъл, тъй като все още не е спасил Израил от нашите врагове. Според сравнено с първа глава, 71 стих. За някои обаче същите думи могат да засилят надеждата, че това спасение все пак ще дойде. Продължаваме с следващия пасаж, 22 до 40 стих, представенето на Исус в храма. Като между 22 и 27 стих се наблюдават някои озадачаващи черти, които карат учените да вярват, че разказвача не е имал точни познания за еврейската ритуална практика. От значение са две изисквания на закона. Очистването на майката след раждането което може да стане 40 дни за син и 80 за дъщеря и изкуплението на първороден син чрез плащането на 5 цикли на свещениците на храмов данък. Приноса, посочен в стих 24, е изискването за очистването на майката от онези, които не могат да си позволят овца или гълъб. Размишления могат да възникнат, защото 22 стих се отнася до тяхното очистване – въпреки че очистването се отнася само за майката, и защото родителите водят Исус, за да го представят на Господ в храма, въпреки че не липсват доказателства, че това е било изискване или обичай. За изкупване на първородния. Представянето на първородния в храма, независимо дали е обичайно или не, се вписва в картината на разказвача за това какво би направило едно особено благочестиво семейство и осигурява настройка за думите на Симеон които са от основно значение за следващата сцена. Историята за раждането на Самуил може да е оказала важно влияние тук, както беше по-рано в разказа на Лука за ранната детска възраст. След като е отбито, детето Анна води Самуил в светилището, като го дава на остарелия свещеник или за служба на Господа. Първа книга на царете, първа глава от 21 до 28 стих. По-късно Бог многократно благославя Хана и нейния съпруг. За разказвача, представенето на храма е знак, че Исус е свят на Господа. Той е посветен на служба на Бога, както ангел е заявил преди това в 1 глава 35 стих. Специалният характер на тази свещена служба ще бъде разкрит допълнително от Симео. Силно се набляга на подчинението на Господния закон в стихове 22 до 24 на подчинението на родителите на закона отново се споменава в 27 стих и в 39 стих. Обстановката е храмът, центъра на еврейското култово поклонение, където трябва да бъдат изпълнени много от ритуалните команди. В този контекст Святия Дух е активен. Не се забелязва конфликт между закона и духа и двете лица, които срещаме в храма Симеон и Анна. Са чисти примери за религиозна преданост. Това не е картина на разпадаща се религия. Читателя може да възвърне известна оценка на значението на поклонението в храма на еврейските семейства. Симеон и Ана образуват двойка мъже и жена и жени. И двамата са благочестиви, и двамата са пророци, вероятно и двамата са стари. 26 и 29 стих предполагат вероятно, че Симеон се придържа към живота, само за да може да види Месия, както Бог му е обещал. И двамата разпознават детето като мисия. Симеон и Анна не са първата двойка, мъж-жена в повествованието, тъй като историята започва с Захария или Савета, които подобно на Симеон и Анна са описани като благочестиви. Първа глава, 6 стих. И продължават чрез балансиране на две сцени на благовещението. Едната на родител от мъжки пол, а другата на родител от женски пол, Захария и Мария. Това са само първите от поредица двойка мъже и ж... мъж и жена в Лука. Ефекта от тази литературна техника е да подчертая ролята на жените, повечето от които са били лишени от публични роли в древното средиземноморско общество. Във втора глава 29.35 стих е цитиран Симеон, докато посланието на Анна е обобщено накратко. Въпреки това, в първа глава 5 и 56 стих разказва, облагодетелства Мария над Захария. Посланието на Анна допълва посланието на Симеон, тъй като тя говори публично за Исус, докато Симеон говори само за Мария и Йосиф. Само с Мария и Йосиф, извинявайте. Захария и Елисавета също са пророци, тъй като речта им е вдъхновена от духа. Отдадеността на Симеон и Анна обаче се характеризира с фраза, която не се е използвала преди. Симеон с нетърпение очаква. Проздехоменос Отехата на Израел. А Ана споделя с кръга на онези, които търсят за изкуплението на Иерусалим. Прос дехоменоис. Това са паралелни фрази, отразяващи посланието за Отеха за Израил в Исаия, започваща от Исаия 40 глава. 40 до 66 глава на Исаия оказва силно влияние върху Лука деяния, особено върху Лука 2 глава 25 до 38 стих. Исая 4055 с радост очаква възстановяването на изгнаниците в родината им и възстановяването на разрушения град Иерусалим. По времето на Исус Иерусалим е непокътнат, но по времето на Лука той отново е град в руини и еврейския народ е претърпял опустошително поражение. Тази ситуация би оказала значително влияние върху реакцията на публиката в Лука на тези напомнения за посланието на Исая относно изкуплението на Иерусалим. Един богослов Питсмайер отбелязва, че документите от втория еврейски бунт понякога са датирани от кратките години на изкуплението на Израел или свободата на Иерусалим, напомняйки ни за политическите последици от тези неща по това време. Ще спрем тук, тук, като след това ще се следващия път ще се концентрираме в остатъка от главата. Когато Симеон приема бебето Исус и благославя Бога. Благодаря Ви, че бяхме заедно. Нека Господ да ни благослови в тези наши размишления и да ни даде да ги разбираме. А нека сега да се помолим с благодарност на Бога. Господи, благодарим Ти за това, че Ти ни даваш Твоето Слово и ни даваш, Господи, да го разбираме, да вникваме в Него. Ти ни го разкриваш, за което сме Ти изключително благодарни, Господи. Благодарим Ти, че Твоето Слово е. Светилник на нозете ни. И всяка част от него е такава. Тя може да ни обогати, да ни облагодати и те молим, Господи, именно за това, чрез Твоя свят дух да сме благословени и да останем с Твоята благодат след всяко библейско изучаване, Господи. Благослови вечерта ни, дай ни от себе си. Нека да се свети Твоето име, Отче. Амин. Желая ви приятна вечер, нека Господ да бъде с всички нас. Амин.